Рома и Лацио излизат в римското дерби на Стадио Олимпико на 4 март в неделя. Вълците се намират на 6-то място в класирането, като представянето им е доста колебливо. Последният кръг те загубиха като гост от Аталанта с 4-1 и завършиха матча с 9 човека. Изгонени бяха опитният бранител Марко Касети и Освалдо, които са наказани с по 2 срещи и със сигурност пропускат дербито. Луис Енрике няма да може да разчита и на Фернандо Гаго, който също е наказан за 1 среща. От своя страна, орлите се наложиха в последния кръг срещу Фиорентина с минималното 1-0 у дома. Представянето им обаче като гости е неубедително. Последните си 7 мача извън къщи, Лацио записал само 2 победи и 1 равен срещу тима на Наполи. Еди Рея няма да може да разчита на полузащитника Ценато Улич и на защитника Лучано Дзаури, които са с травми в бедрата и ще са извън строя за около 3 седмици. Под въпрос за мача са и Томазо Роки, Абдолай Конко, Стефан Раду и Марио Станкевичус, които изпитват здравословни проблеми.